мускулен проблем на крака. Вече сме в самия край на двубоя, така че не е невъзможно подобно нещо да се случи. Все пак бурна бе радостта на домакините, може би някъде там е пострадал. Сега може би вече наистина го прави нарочно и ще бъде по, и ще получи някакъв вид картон от Димитър Буров, така да се изтърколи от... Така да се изтърколи от... Сега напрежение между Николай Николов и футболистите на Балкан. Тук ще трябва да се намества Димитър Буров определено. Ескалира напрежението между лагерите на двата тима. Здравко,